Здравейте, хора! Сега ще имаме как да местим охлюбите. Гледайте ми как ще ги... Тук ще ги... Как ще ги заградим с тръбиша. Те вече са заградели. Надявам се да не бягат. Напишете ми как охлюбите не могат да избягат. Оставете лайк на това видео и сега събираш охлюби и това става. И ето оттам, и ето там ги събираш и ето там ги слагаш. Да. Ай, събирай. Здравейте, сега ще съберем охлюбите в ето това квадратче. Не е нужно да късваш два пъти здравейте. Няма нищо. Може да сме се объркали, но няма нищо. Много обичаме да събираме охлюби. Това ни е работата. За да се грижим. Ние сме грижа за охлюби. И залепи се малко. В следващото видео ще видите аз как ще бъда пазач на охлюбите. Моята приятелка ще снима и ще взима охлюби и ще ги слага. Не е дълго клипчето, така че гледайте до край клипчето. Защото е много дълго, имаме много охлюби, дето ни И е много интересно. Както виждате тук, един дебе лазило на друг охлюб. И това го снимаме само за YouTube. Не за други. Имаме много бебета. Както виждате, всички обичат да се лазят едно с друго. Много се обичат. Събирам охлюбите, за да не бягат. Ти ги раздели, после ги събира. Това беше цялото клипче. Още 5 секунди имаме. 4.